След редица обсъждания и предложения в последния пленарен ден на 43-тото Народно събрание, най-накрая се приеха промени в закона за арендата в земеделието, които прекратяват възможността миноритарен съсобственик на земеделска земя да сключва дългосрочен аренден договор на занижена цена без съгласието на останалите собственици. Това е победа за малките собственици, които години страдаха от порочната практика миноритарни съсобственици да отдават земеделски имоти под аренда. До момента законът не предвиждаше изискване за големината на съсобствения дял в имота, когато съсобственици сключват арендния договор. До сега такъв можеше да бъде сключен и от съсобственик, притежаващ до 3% идеални части от земята. По този начин недобросъвестни съсобственици се възползваха от този законодателен пропуск, сключвайки дългосрочни договори за по 50 години на ниски арендни цени. Засегнати бяха останалите съсобственици, на които се изплащаше много по-малка сума от реалната, коментира старозагорския депутат. С приетите днес промени се предвиди, че договор за аренда може да се сключи с съсобственик на земеделска земя, чиято собственост е повече от 50% идеални части от съсобствен имот или с съсобственик, упълномощен от съсобственици, притежаващи общо с него повече от 50% идеални части от имота. Така мажоритарният съсобственик вече има интерес да договори колкото се може по-висока арендна цена, защото в противен случай той би увредил предимно себе си. Промяната ще гарантира по-голяма сигурност в гражданския оборот и ще защити интересите на много от съсобствениците на земеделски земи, допълва Димитър Танев.